Имам една друга приказка. Много малко хора се я запомнили обаче. Винаги аз съм навърх, т.е. винаги аз съм он топ. Ако някой ми направи услуга на мен, услуга, аз или му плащам пари, или му правя по-голяма услуга, за да съм над него. Защо? Защото хората са шибаняци. И ако той ми направи на мен услуга, която струва 100 лева, а аз му върна услугата на 50 лева, той винаги ще търси те останали 50 лева и ще му има като даденост. И винаги ще опита да ми го начука и да ме използва. А когато той ми направи услуга за 100, а аз му върна услугата на 150, той няма да се чувства по този начин. Но понеже аз не съм букук като всички останали, аз няма да се възползвам от него. Защото аз ставам съдбата да се свърши работата. Та сега, ако трябва да бъдем реалисти и ако аз трябва почва да си искам value на английски, на български, знам как е. Ако аз трябва да си искам стойността на нещата, които съм дал на хората, познай къде ще съм. Затова никога не ми омаловажавайте нещата, които аз правя, за който и да е. Защото хумора на съдбата е най-черен. Тогава най-боли. Който е тук? Първо да поздравя хип-хопър. Хип-хопър, здрасти. Днеска пропуснах, защото пропуснах да проверя кой е вътре в лайфа. И знам, че хип-хопър е бил тук още от самото начало. И друго нещо, което искам да знаете, въпреки че сте малко хора. Тръгна да казвам, че нишката ми от доверие към недоверие е много тънка. По принцип нямам доверие на никого. И в момента, в който зачеркна даден човек, край с този човек. И пак повтарям, не съм за парите. Не ми е за 6,50 от някой, за да пише коментари. Пари имам. Не ми е за това някой да плати, примерно, 3 пъти повече, на мен да ми плати 3 пъти повече, за да може даден човек да не влезе. Не бе. Аз ако искам и другите хора няма влезат, ще го направя 1000 лева. Ако искам бе. Ако някой се мисли за много велик в моя живот, да се помисли отново. Защото не е велик. Аз мога да го оценям, ама ако той почне да go over the head, много бързо ще го смъкна на земята. Аз от собственото семейство се отказах, бе. Мислите ли, че от вас няма да се откажа, бе? Като цяло. И друго нещо да ви кажа. Всяко едно нещо, което го правя, е с цел. 1000 пъти съм го казвал. Няма нищо безцелно. Всяко едно нещо го правя, за да мога да науча някой на урок. За да може това някой се вземе пулка. Не говоря за един човек определен, говоря за всички. И който се вземе пулка, печели. Който не се вземе пулка, умира. И друго нещо да кажа. С мене никой никога не трябва да се влюбва. Точка. Защото аз вече няма да обичам. Мерси. Самурай праща гробове. Гробове. Вече само за това мисля. Вие не разберете. Никога няма да ме разберете. Това вече никога няма да ми го разберете. Освен тогава, когато и на вас почне да ви се случват същи неща, да се случили на мене. Алексито почва лека по лека да го разбира. Виктор Терзиев започва лека по лека да го разбира. Самурай го знае. Самурай го знае много добре. Защо искам да отмъщавам? И че само това ми е единственият стимул да продължавам да живея. Любовта вече не ми е стимул. Що? Защото няма любов. Няма любов. Винаги има conditions. Винаги има conditions. И точно жените, които казват, че обичат unconditionally, те обичат най-conditionally. Не само това. Мъжете, също които твърдят, че обичат unconditionally, те са най-conditionally. Който разбира английски, ще ме разбере и мен в момента. Който не разбира, няма ме разбере. Мартино, това допълнение си беше насочено. Не беше към тебе, споко, Мартино. Си една от всичките. Тестваме да видим. Разбира се. Но ясно. Няма за къде бързаме. Няма от какво се разочароваме. Днеска, докато ме боля корема, бях на легло, както почти всеки ден, се викам, от какво се разочаровам, бе? И пак си повтарям същия въпрос. Какво имам аз да губя, бе? Какво имам аз да губя в този
загубен живот. В момента живот, той е загубен от момента, в който се родиш, бе. Ти си губещ. Губещ. 99,99% от хората губят още с раждането. И от какво се притеснява? За това, че не съм задоволил някакво желание на някой човек ли? Ще научат много бързо съдбата. Много бързо. Самурай, има време, искам само ако ти се цъка да го правиш, а не за мой кеф, точно да. Човек, аз умирам, бе. Тая игра е единственото нещо, когато мога да бъда щастлив, бе. И другото нещо са лайфовете, за да мога да дойда да се тренирам. Това са нещата, аз в реалния живот не съм щастлив. Слушайте много внимателно, тапаци. За тапаците говоря. Ей, глупаци, тъпи. Няма нещо по-върховно от любов. Да го нарека секс, когато обичаш. Той се нарича любов. Обикновен секс, когато не обичаш. Не е хубаво, бе. Тапаци. Не си мислете, че ако аз примерно имам 100 бройки момичета, аз съм бил щастлив, докато съм бил с тези момичета, бе. 1000 пъти съм го казвал. Обикновения секс е все едно си избиш чекията. Даже от чекията има по-малко главоболия. Аз избирам да страдам, бе. Само и само да мога да си отмъста. Защо? Защото няма любов. Не мога да избира щастие. Щастието вече не съществува.